Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. Днешния епизод ще ви запозная и ще реагираме на една поп-фолк певица, която е отскоро в музикалния бранш. Нейното име е Сандра и тя е в лейбъла на Old School Hit Mix Music. Сандра мисля, че има около 2-3 песни в рамките на година или две. Нещо от сорта. Има песен с някаква нейна колежка и две самостоятелни мисля. Не, първата и беше с Лео, но той е фит, така че се тая. И между другото, преди няколко месеца пусна една песен и очаквах всъщност, както нали, правят Дана Робов и така нататък, около една година пауза, защото и при нея го има, паузите са брутални и там. Но не, ето минаха няколко месеца и ни изненадва с втора песен. Като сега, нали, заедно с вас ще я видим, чуем и оценим. Така че нека не си губим повече времето в приказки, а директно да видим Сандра и Цар на лъжата. Злато, отивам да ти взема телефона, оправяме се и излизаме. Добре, Злато. Добре, интересен старт. Очаквах поредното имиджово видео, което е снимано на някаква стена, но този път имаме сетове, имаме актьорска игра, имаме така добро интро, много хубаво начало, диалога, който водят нали, те двамата. Доста така съм приятно изненадан, ако мога така да кажа. Гласа и особено в моментите, в които прави това, не знам как да го нарека като музикален термин, ако има такъв, защото все пак не съм, нямам музикално образование, но едно такова като все едно гласа и се чупи и малко го като Азис, както има, той прави такива извивки, правеше поне едно време в старите му песни. Това много ми харесва и гласа им много ми напомня на някоя певица и не мога да ви кажа кой. И не мога да ви кажа коя. Наистина мъча да се сетя и ще се мъча сигурно докато не седна да монтирам, за да мога да ви вмъкна тук певицата, ако сетя коя е. Сега, преди да продължа да говоря, тук ви вмъквам Сандра, която лично сега пред вас ще ви разкаже малко за нейната нова песен, която чувате в момента. Така че, дами и господа, Сандра!
Голяма част от идеята за музиката е на Оцко. Аз също имам леки включвания в измисленето на самата мелодия на песента. Всичко стана супер спонтанно. Бяхме в момент на творческо вдъхновение. Заедно с моя продуцент Оцко за текста решихме да се доверим на Николай Гурманов и така се получи повече от страхотно. По време на снимките на клипа всички бяхме много въодушевени, всички се справиха страхотно и всеки даде максимума от своя професионализъм. Но ако трябва да издам нещо от кухнята, по време на снимките ми беше студено, защото ние го снимахме навън, но както знаят всички, изкуството изисква жертви. С моя продуцент и екипа, с който имам удоволствието да работя, обсъждаме различни проекти и идеи за нови песни, клипове, участия. Но всичките тези приятни изненади ще ги запазя за хората, които ме харесват. Обичам работата си с Оцко, защото с него се работи много гладко, много лесно. Смятам и съм убедена, че моя талант и неговия професионализъм и дългогодишен опит са изключително добра комбинация. Това, което ме дразни, защото има такова нещо, това е неглижирането на Оцко като продуцент. Оцко като продуцент може да даде много на артистите си, но имам чувството, че той, не знам, или просто не го може, не знам какво прави, но той ги занемарява. Ето това момиче една година няма песен, сега тук за няколко месеца две песни. Лео, тотално го бяха забравили, сега добре, че пусна нещо. А реално те двамата, как пее Лео, как пее тя, ето каква песен е направил хора в момента, в който свърши припева. То направо е толкова пауър има Оцко в песните си на моменти и такива песни може да направи Оцко, които да гърмят просто. И да ги дава на такива талантливи имена, които са във фирмата му. И не знам защо толкова време се бавят проекти на имена като Лео, Сандра, вместо да се активизира, да правят продукция, да представят, да ги предлагат на масовия фест, на масовия почитател, да ги вижда, да ги рекламират, да ги предлагат по участие и така нататък. Ето сега, примерно, тази песен е брутална. Смисъл, за мен тя е много хубава, но според мен няма да се оцени, защото името е непознато. И момичето те първо трябва да си поправя път в тия среди, но мисля, че тук с тази песен ще оцели. Ах, тази сладка извивка на края. Добре, видяхме видеото, чухме песента, сега знаете за какво е време, за моите финални думи и финална оценка за Сандра и Цар на лъжите. Ще започна първо с оценката този път. Като цяло проекта е за 10, давам 9 за непостоянство, което има момичето, но то не е виновно за това непостоянство, защото тя има продуцент, който трябва да се грижи, тя да има продукция и музика. Първото което. Второто което е, момичето за мен има потенциал, който трябва да бъде разгърнат.
с поне по 3 песни на година, както е нормално за един нов изпълнител, за един дебют. Ако не знаете как се прави, мога да ви дам пример за един продуцент, който успешно го прави с вече доста имена. Видеото е хубаво, момичето изглежда добре, пее много. Структурата на песента ми харесва. Между другото, в припева, по принцип аз съм запознат, че Оцко слага много гласове в песните си. Дори преди години Емили имаше една песен Кукла, която на някакъв концерт, не помня на кой, тя не я изпя, а беше сравнително нова песен. Бяха я попитали защо не изпяла, нали, тази песен Кукла, и тя беше отговорила, че песен на Оцко не можеш да изпееш на живо. Защото то са 280 000 гласове, които като го изпееш на гол глас, без абсолютно никакви подложки, просто звучи гадно. Даже мисля, че някъде е пяла Кукла на живо, усмелила се, така че може да проверите. Това не знам колко е добре, защото пак като в Надана песента се едно става едно пресилено като надвикване. Но да, добър е проекта. Надявам се момичето да продължи да бъде така активно и до края на годината да пусне поне още една песен и вече до година да почва да се активизира. Оцко нека залага на нея, силно се надявам да започне да го прави, защото това момиче има нещо, аз го виждам и го чувствам и съм сигурен, че на нея може да и се получи, ще и се получи, стига да и се обърне нужното внимание, което трябва. Да се надявам Оцко да се задейства и това момиче, нали, да пожелне някакви успехи. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, знаете. Ако не, вие също знаете. И това е. Ще се видим следващия път. Благодаря ви, че гледахте. Чао!